моите мечеци. И... Абе, не му обличиш. Ай, погледни камерата. И тук, виж, виж, абе. Айде, рай. И, както обясних, искам да говорим за разни неща. Например, за PIP България, понеже доста от Discord сервера очакваха нова информация, пък все още няма. Искам да влезете в Discord сервера, който ще е долу в описанието. И да следите анонсмент категорията, където ще поствам неща относно сервера. И също така обновлението ще е до седмица, седмица и половина предполага максимум, защото искам да изтънчим сервера както трябва, на максимум. И Коцто, Удакис, който снима с Слави видеа, примерно на Fortnite или там къде, която и да игра, няма значение. Той е админ сервера от доста време и дори с него ще заснем видео за началото на света на PIP България. Също така сме направили, т.е. той направи много готина част, която е мотивираща, така де, историята и предисторията. Момент само. Айлис, ела така. Айлис, ела така. Рай, ела така. Ох, отидоха да пишкат всъщност, освен тази. Ела така, айде ела. Не идваш. Рая, ела така. Айде, идвате. Рая, ела така бързо. Ела. Ела, моите мичи. Ела така. Ела. Ела, покажи се на камерата. Хайде ти. Аз съм ги обучил доста добре. Имах две кученца, лабрадор и кокер. Бяха починали наскоро. И майка им беше кокерчето на тия двешките. Те са общо 7. Седем братчета и стричета.